Разбира се, има една много специална жена в България, която за последните години прослави българската мода и за мен наистина тя е посланника на българската мода. Това е жената, която 30 години между иглата, копчето и срещите на идолите, като Ив Сен Лоран, Соня Рикел и много други. Нейните колекции оживяват в Далас, Вегас, Нью-Йорк, Майами, Юта и Калифорния. Албена Рошевата Гарга, ти си вдъхновение и аз лично от много години ти се възхищавам и се радвам, че си с нас. Мария, чак се развълнувах, това е много отговорна награда, защото да си посланник не е като да отговаряш само за едно гардже, нали, за неговото гнездо. Действително, последните години RG Fashion Group представи доста имена, като Heavis Place, Stella Plovdiv, Silva Atelier, Joffre, доста български марки на американския пазар и аз съм им благодарна, че те повярваха в мен. И освен Рошевата Гарга и Кафе Society by Албена Александрова, която е изцяло бижутерска марка, успяхме да се надявам, да продължаваме да прославяме българската мода по света. Благодаря за тази висока чест. Албена Александрова беше с статуетка в ръцете си от Cold Fashion Award като посланник на българската мода. Наистина много тежко определение, но вярно е и отговорно. Вълнуваш ли се? Да, наистина много се развълнувах, защото да си посланник не е като просто да отговаряш за собствената си модна марка. Това е да застанеш за 7-8 български фирми, утвърдени и млади дизайнери, и съм благодарна за тази награда. Тоест, смятам, че съм постигнала много и още много имам да постигам в тази област. Много ти благодаря. Пожелаваме ти Рошевата Гарга да продължава този вечен полет и да обикаля земното кълбо и да прославя България. Очакваме те лятото с още повече хубави модели и повече изненади. Много ви благодаря.